Хора, в днешния клип ще отваряме от Trophy Road Legendary Star Drop. Сега ще го отворя. И ми се падна нов скин на Squeak. Патато Squeak. Squeak не ми е от любимите герои, ама какво да се прави? Даже ми е един от най-слабите. Не знам как. Сега даже ще и поиграя малко. Ама с кой не знам. Спечелих аз новия герой Али. Ще го тествам. Добре, исках да ви покажа едно нещо, ама. Едва стигнах тези пункти. Не знам колко са. Забравих. Бързо забравя. Имам лоша памет, хора. Направо я тези. Ех, че гаден бул. Откраднах. Това е важно. Важно е бул да не ме убие. Добре. Изи. Изи-пизи. Тамбър не ми харесва. Добре, бе. Ей, ще бъркате с Альта-Мальта. Все трябва да са най-опи. Къй се 100% е по-опи от тях. Пишете кой е по-добър според вас. Али или Кейс? Много ще ми е интересно какво ще напишете в коментарите. Моля те, не бе. Моите не знам защо стоят в храстите. Явно ги е страх. За пореден път съм жив. Аз играх с Мортис. Не знам защо. Вече ми беше... Не ти ми от любимите. Просто аз играх с Алита и ми мръзна с Алита. Викам, ай, Мортиса. С Мортиса добре се движих. И взех Мортиса. Този бул сега да го... Ларен Тлоури. Айде. Много ми е странно. Пускам се суперът. Добре, не можах да се го пусна. Пускам се суперът. И гачам при някой. Той се едно знае, че съм там и почва да ме стреля. Какво е той? Исках да ви покажа нещо, че тук. Явно като гледам се завръщат Ангел Стар дроповете и мутациите. Ако се водят мутации. И новите скинове. Надявам се, че ще отключа нов скин. И хора, аз ви казах, че щях да играя, ама нямах възможност. Мишо ми беше на гости. Най-добрият ми приятел Мишо. И нямаше възможност да го снимам. И заради това не го снимах. Този Бъстър... Да бе, брат! Внезерният Бъстър реши да ме уби! Шо само кемпи с гаджетът. Кемпи някой да го вземе и да го струши, бе. Брана наша, евалата му. What? Той значи е по-силен. Добре да я прескоча.